първият подвижен фермерски пазар във Варна, за който ви разказахме в началото на месеца по телевизия СКАД, е готов да събере производители да започне своята дейност в края на месец май. Припомняме, че целта на инициативата е да подпомогне родното производство в ситуация на пандемията с COVID-19, която както всички сектори се отразила и на родното земеделие. Организаторите съобщават, че ще започнат дейността си на празничния 24 май неделя пред главния вход на Двореца на културата и спорта. Пазарът ще бъде разположен там всяка неделя с работно време от 10 до 17 часа, като постепенно ще бъдат обхванати и останалите му локации в града. Жителите на Варна ще могат да се запознаят отблизо с продукцията на местните производители и да закупят свежи продукти, подпомагайки развитието на идеята.